Уважаеми господин председател на Движението за права и свободи, уважаеми репресирани, близки и роднини на жертвите, уважаеми господин заместник председател на ДПС, уважаеми дами и господа народни представители, скъпи гости от страната и чужбина, уважаеми брати и сестри, на днешна дата, 26 декември 2016 година, се навършват 32 години от проведените насилствени събития по възродителния процес в село Могиляне, довели до трагичната смърт на 17-месечната Тюркян, 45-годишната Айше Хасан от Кайлоба и 43-годишният Муса Якуб от село Китна. Вярно е, че в сърцата ни днес има болка, защото се срещаме, за да почетем паметта на жертвите, отстоявали и защитавали правата си, противопоставили се на натиска, намесата и посегателството върху тях. Тук на този площад е извършен един античовешки акт, погазил основните права и свободи, породил за години напред дискриминация, омраза и недоверие между българските граждани с различни религиозни убеждения. Престъпленията срещу мирното население се помнят. Те са оставили траен белег в съзнанието на всеки един от нас. Всяка година ние сме и ще бъдем на този площад, защото тук е паднала първата жертва на възродителния процес. 17-месечната Тюркян. Разстреляне пред очите на майка си в резултат на безпорядъчната стрелба срещу мирната протестна демонстрация. 32 години след драматичните събития, нашето загинало дете се превърна в символ, ангел на борбата за човешки права и най-известната невръстна жертва на така наречения възродителен процес. Всяка година ние сме тук благодарение на ДПС, който вече 26 години неизменно превръща основните човешки ценности, свобода, толерантност и гордост в принципи на политика за защита на правата и свободите на личността и на малцинствата. Движението за права и свободи е родено от делата на нашите бащи и деди, близки и роднини, от жертвите, деца, мъже и жени, не само от нашата община, не само от област Кърджали, а от всички краища на България. Станали свидетели, потърпевши жертви на асимилационната държавна политика за принудителна смяна на имената, ограничение в използването на майчиния език, насилствено ограничаване на традиционните обичаи и ритуали, изповядването на религията, по време на която политика насилствено са сменени имената на над 1 милион мюсюлмани. По време на съпротивата на протести излизат общо около 40 000 души от всички краища на страната. Движението за права и свободи е единствената партия, която е изстрадала появяването си и знае как да защити хората и техните ценности. Днес ние се гордеем, че сме намерили нашия път и вярна посока към доброто и благоденствието, а именно ДПС. Съжалявам онези, които много бързо забравиха символиката на Тюркян чешма. Единство и заедност. Не може хора, които доскоро от тази трибуна да са говорили за тези ценности на ДПС, сега да се опитват да разделят обществото ни. Всички онези, които са имали подобни действия, са останали в историята. Това ще стане и с тях. Нека заблудените прочетат надписа пред чешмата паметник, че е изградена от болки и страдания върху основи ДПС. Затова и основите ще са винаги непоклатими. Уважаеми брати и сестри, скъпи приятели, позволете ми да изкажа нашата благодарност към цялото ръководство на Движението за права и свободи, на всички от парламентарната група на ДПС, защото трябва да си признаем, че благодарение на тях и техните усилия са гарантирани на нашите права и свободи. Научиха ни да бъдем сплотени и силни, без да се поддаваме на провокации, водещи до етническо напрежение и омраза. Застанали твърдо зад нас, показаха ни, че това, което е важно днес за всички, е нашето бъдеще. Бъдещето на децата ни,
което ние трябва да преодолеем. Лошото историческо наследство, но не като забравим миналото, защото тази дата 26 декември на мразовитата 1984 година, това място, на което са отнети 3 човешки живота, са паметни и никога няма да бъдат забравени. Уважаеми брати и сестри, обръщам се с думи на благодарност и признателност и към всички вас. Вярвам, че ще продължите да показвате силните си човешки и морално-политически качества и да проявявате разбиране и търпение при решаването на вашите проблеми. Нека бъдем благодарни за това, което имаме. Нека бъдем силни, за да преодоляваме това, което животът може да ни поднесе във всеки един момент. Защото виждаме какво се случва както у нас, така и по света. Нека бъдем по-добри, защото злото се надига и за съжаление винаги има кой да му служи. Благодаря ви от сърце, че днес сте тук и всички отново сме заедно в изразяването на нашата дълбока почит и признателност към 3 жертви и останалите свидетели на униженията, терзанията и потъпването на човешките права. Убеден съм, че и в бъдеще ще бъдем заедно и в делнични и в празнични дни, и в дни като днешния, защото сме длъжни на малката Тюркян, на Айше Хасан, на Муса Якуб и на всички останали жертви, заплатили с най-високата цена за нашето добро и мирно съществуване, а именно с живота си. Както се казва в една мисъл, това, което сме направили единствено за себе си, умира заедно с нас. Това, което сме направили за другите и за света, остава за винаги. Ето за това те ще останат за винаги в сърцата ни. Поклон пред светлата им памет. Уважаеми дами и господа, на вечерието сме на празници. Само след няколко дни ще посрещнем новата 2017 година. Дано с настъпването на новата година да дойдат по-светли дни, както за нас, така и за всички хора в нашата страна и по света. Дано да спре ужасът за загиването на невинни жертви. Дано да дойдат дни, в които да не страдат невинни хора, да не плачат оплашени деца и да не се пролива кръв. Пожелавам много здраве, благоденствие и благополучие във всеки дом и всяко семейство, и мирни и щастливи дни.